142 години, откакто София и България има най-големия парк, и това е Борисовата градина. Когато правят парка през 142 години, се е казва Цариградската градина, тъй като там е минал пътя за Цариград. С раждането обаче на престолонаследника Симеон, вече става престолонаследника Борис, става Борисовата градина. Така, 142 години. Странното е, че последните 37 години най-големия парк в страната е умишлено унищожаван, разграбен, приватизиран частично с дейното участие на всички кметове и различните общински съвети с мнозинствата си през всичките тези години. За да стигнем до момента, в който човека, който в момента управлява столицата, идвайки и взимайки кметското място, обяснявайки как ще има повече зелени площи, как екологията ще е приоритет номер едно, прави всичко възможно да легализира строежите в Борисовата градина, да направи да се приеме ПУП, който е категорично отхвърлен от жителите, които живеят около самия парк и от софиянците, тъй като има хиляди внесени, не хиляди, стотици внесени отрицателни становища на граждани на столицата, които са против този ПУП. Въпреки всичко, въпреки абсолютно всички доводи, към днешна дата кметът Терзиев и мнозинството, което гласува с него и му одобрява всичко, е на път да приеме ПУП. По наше питане, преди 2 седмици, по мой въпрос, министъра на екологията отговори директно на питане, което е важно, изпира ПУПа по думите на министъра на екологията, и писмо изпратено до кметската власт, че ПУПа не трябва да бъде приеман, тъй като в капалнята Мария Луиза, което е създадена по царско време, което е приватизирано, и в момента обаче общината продължава да има части, но няма достъп до въпросната капалня, има изключителна държавна собственост, сондаж за минерална вода. По закона всеки един сондаж няма право да бъде частна собственост. Респективно този ПУП, и тук е едно от нашите големи притеснения, че има извършено престъпление, защото ПУПа изхвърляше този сондаж и не го включваше въобще до момента, в който ние попитахме от парламентарната трибуна министър, и той уведоми, че се извършва престъпление с този ПУП и че трябва ПУПа да бъде спрян. Въпреки това, кмета насрочва за следващата сряда да има вече суд, в който да бъде одобряван ПУПа. На този етап ние получихме и второ мое питане, след мое питане до министъра на регионалното развитие, който потвърждава за меко казано съмнителна приватизация на хиляди декари в Борисовата градина и възможността да се презастрои Борисовата градина. Отново призоваваме кмета Терзиев да спре ПУПа, защото той не отговаря на интересите на гражданите на София, не отговаря на закона, нарушава по-скоро директно и потъпква закона. И още повече има тежки съмнения за престъпления по отношение на придобиването на частната собственост. Много е важно да подчертаем. Опорката и лъжата, прокарвана от Терзиев и неговите служители, че приемането на ПУП това е подробен устройствен план, за Борисовата градина ще спре строежите. Няма студент, който да учи архитектура и да не знае, че за да има строеж, трябва да има подробен устройствен план. И тук е наглата лъжа на Терзиев, че ще да спира строежите. Това е безобразие. Затова следващата сряда в 9:30 ние като народни представители отделно призоваваме всички, който може от гражданите на София, да дойде на улица Сердика номер 5, там заседава суд, там ще се приема и ще се одобрява въпросния ПУП, да дойдат и да изкажат своето отрицателно становище. Малко повече подробности ще дам в момента на госпожа Пирозова да изложи, тъй като тя е човек, който повече от 10 години води тежки битки за това Борисовата градина да остане обществено достъпна, да се спре разграбването. В личен план тя наистина води покъртителни битки и не среща подкрепа до момента, в който застанахме до нея, и я подкрепим във всичко това, което прави. Заповядай. Здравейте, казвам се Гергана Пирозова и съм създател на групата Да спасим Борисова градина, която съществува от 10 години. Тя съществува, защото започна от 2013 година процедура по проект за подробен устройствен план. Какво активира хората и които ясно и категорично показаха своето отношение на заключителната дискусия, която се състоя миналия месец в присъствието на замкмета Любо Георгиев. 4 часа, в които десетки
десетки, да не кажа сигурно стотици хора, изразиха отрицателните си становища към подробния устройствен план. И както господин Цончо Ганев каза, за да може да се строи в Борисова градина, трябва да има ПУП. Подробен устройствен план. Ако няма подробен устройствен план, не може да се строи. Но, какви са притесненията и за какво днеска ние се срещаме с вас? Веднъж, естествено, повода е това, че аз се обърнах към тях и видях за първи път истинска подкрепа, макар да съм търсила между всички, абсолютно всички партии, коалиции, формации и прочее. Демократична България и Продължаваме промяната излизаха с тези лозунги, че те ще спрат през застрояването. Общо взето много от жълтопометните хора гласуваха за тях и сега какво се оказва? Така, точно така. Това искам да подчертая, че този подробен устройствен план биваше прокаран от предишната власт на Столична община с естествено подкрепата на цялата държавно управление на ГЕРБ. Този подробен устройствен план не просто не се различава, той е същия, даже още по-лош. И ще ви обясня защо. Защото от времето на господин Терзиев подробният устройствен план е този, същия проектанти, но по негово време се одобрява вътре в подробния устройствен план застрояване на асфалтови, огромни двулентови пътища, вътре асфалтови в Борисова градина, застрояване с нови стадиони, застрояване с над 5 подземни паркинга и превръщането на Борисова градина, както се изрази вчера архитект Любо Георгиев, ние трябва да удовлетворим желанията на гражданите, които искат да има много съоръжения в Борисова градина. Обратно е желанието на гражданите, които искат да има зелен парк. Но по-тревожното е документите, които получихме тези дни по искане на Възраждане от МРРБ и с подкрепата на министър Шишков, за което благодарим, е собствеността на Борисова градина, която е най-голямата тема. Подробен устройствен план по задание имаше именно да върне публичната функция и собственост на Борисова градина, за да може да бъде достъпна и за всички нас, каквато е била винаги. Тя е създадена с публични средства. Какво се случва? Изведнъж се оказва, че в последните 30 години Борисова градина е с над 42 частни имота. Като забележете, архитект Любо Георгиев, зам.кмет, обяви публично и даже в едни брошури, които са 25 000 на брой, в които да обяснява колко е хубав ПУП-а, че има само 5 частни имота. Но той непрекъснато ни вкарват от управлението, в момента ни вкарват в заблуждение. Имотите са 42. Нали разбирате за какво става дума? И най-интересното, което е, че в последните години, което ние виждаме от официални документи, представени от МРРБ, че в последните години се оказва, че вместо, както твърдят, защитават обществената функция на парта, публичната собственост, се оказа, че има вписани частни, актувани частни собствености и то на златни имоти. Уверявам ви. Ние имаме огромен скандал тук, защото Борисова градина в една голяма част е била изключителна държавна собственост, особено в резерватната част. Хората не могат да си представят обемите на Борисова градина, тя е и ловния парк. Това са 3300 декара. Случая във Варна, който благодарение на Възраждане е публичен и всички ние вече знаем какво означава подробен устройствен план, най-после гражданите, става въпрос за 100 декара. При нас става въпрос за 3300 декара и забележете в последните години частни имоти се превръщат в собственост на огромни строителни дружества. Мигър, тук ще се зададем въпроса, някой ще си купува, като ние знаеме как те си купуват публична собственост. Това става с заменки, с смесени дружества, може би трябва лекции да издавам най-после на хората. И представете си, строителни дружества стават собственици на огромни имоти вътре в Борисова градина. Строителните дружества много добре знаят какво е ПУП-ът, значи той разрешава да се строи, иначе защо ще си ги изкупуват те имоти? Отделно от всичко това, ние имаме, можете ли да си представите, че имаме огромни имоти, които са вътре в лесопарковите гори, което е в противоречие на ЗУТ, на ЗУСО, на всякаквите техни закони. Те си ги пишат.
И те са вътре, те са заменяни, те са преобръщани през десетки фирми и отгоре на всичко същите тези имоти, които са гори, гъсти гори, представете си, частни, вътре в Борисова градина, се оказа, че са заложени за кредити, банки. Вие представете ли си какво се случва с Борисова градина и в момента какво ни се случва, в каква ситуация сме? Ситуация, в която господин Терзиев се опитва с изключително бърза скорост. При цялото негодуване на гражданите, при 4-часово обсъждане, в което нямаше едно положително изказване, в което се държаха арогантно с нас и през цялото време ни наричаха лъжци, те се опитват да прокарат този подробен устройствен план. В чии интереси задаваме въпроси и за всички отговор е ясен. Интересите на така наречените хора с прякори. Извинявайте, че го казвам, имена няма да споменавам, но цяла София знае. Розова, знаем, че Орлов мост беше затварян не веднъж от хора протестиращи, така наречени, които да се обявяваха против застрояване на Витоша, обявяваха се, протестираха, затваряха Орлов мост. Сега ще се намери ли според вас кой да затвори Орлов мост за Борисовата градина? Разбирам вашия въпрос и това са моите притеснения, защото в момента господин Терзиев получава политическа подкрепа от коалицията, която всъщност го е избрала за свой кмет. Същите тези хора преди него бяха категорично против този подробен устройствен план. Те бяха хората, които подкрепяха протести срещу подробен устройствен план. Но тъй като ние живеем в политически времена сложни, те подкрепят в момента политически господин Терзиев и съответно тишината от тяхна страна е много значителна. Аз призовавам тук всички и граждани и все пак останали хора с чест между редиците на ПП, ДБ, коалиция, да се опитат, особено в Общински съвет, да не подкрепят този подробен устройствен план. Обръщам се към ОСУД и експертите, една част от тях, и то значителна, временно изпълняващи длъжността, но се обръщам към тях като експерти и на които ще им остане името, всички тези документи, че са част от тази огромна корупционна схема, за която тук трябва да се намеси прокуратура. Уверявам ви, особено документите, които притежаваме, представени от МРРБ. Моля тези експерти да не по никакъв начин да не се съгласяват с този подробен устройствен план по начина, по който е представен. Не само. Ние тук имаме един огромен порок. Вие представяте ли си, че от 2013 година този подробен устройствен план умишлено крие изключителна държавна собственост в частната капалня на един човек с прякор, на който казваха, ние не можем да влезем, защото той не ни пуска. Макар вътре да има 42% столична община собственост. Те крият изключителна държавна собственост, защото тя няма как да бъде в частен имот. Ние изкарваме сондажа, министърката Мосева, на което благодаря в настоящата, от трибуната на Народното събрание казва, че те всичките са знаели за този сондаж с минерална вода, наша българска минерална вода, лековита, до 40 градуса топла. Представете ли си това в капалнята? Те крият това нещо, те не го отразяват в подробния устройствен план съвсем съзнателно, за да не попречи на схемите. И ние тук сега трябва да се доверим на тези хора, че ни твърдят, че няма да се застроява Борисова градина. Това няма как да бъде вярно. Моля всички граждани да подкрепят нашия протест на 15 юли пред сградата на НАК. Това се намира на улица Сердика номер 5, на гърба на Централна баня, за да може да се ориентирате. Да опитаме да защитим Борисова градина от опитите да бъде застроена. Пак повтарям, ако има ПУП, може да се изменя, може да се строи. Ако няма такъв подробен устройствен план, който забележете за регулация и застрояване, може да се строи. Парка искат да го застроят. Моля, софиянци, опитайте се да си спасиме честа и последния наш най-красив, най-голям, най-ценен част от културното ни наследство да го защитим. Благодаря ви.